Наличната информация за загиналите при катастрофата е получена от бордните карти на пътувалите в самолет. Според македонските медии, загиналите са 49-годишният бизнесмен Георги Бушнаков, съпругата му Калина Корнаева и двете им дъщери. От посолството ни в Скопие не могат официално да потвърдят тази информация. Колегите от Северна Македония са успели да стигнат до мястото на катастрофата. В момента там на място са открити 4 тела. Потвърди се информацията, че след катастрофата няма оцелели. Телата са превозени в тяхната съдебна медицина за съответната аутопсия и експертиза и едва след това ще можем да потвърдим самоличността на загиналите. Пак казвам, в постоянна връзка и координация сме с колегите от Северна Македония. При получаване на нова информация ще бъдете информирани. Самата версия за катастрофата е лошото време. Малко преди да изчезна от радарите, пилотът е поискал разрешение да кацне Скопие заради лошите метеорологични условия, след което пак е поискал разрешение да продължи към София, според информацията на Македонската гражданска въздухоплавателна служба. Едномоторният самолет модел Cessna P210N се разби в четвъртък следобед на 35 км от Скопие в труднопроходим район. Заради лошото време македонските власти временно прекратиха операцията, която беше подновена рано тази сутрин. България е в готовност да изпрати екипи, заяви премиерът на страната Бойко Борисов, който е разговарял с македонския си колега Зоран Заев.